Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, в което ще направим анбоксинг, ревю и тест на лично според мен най-добрата мишка на Logitech. А именно става дума за G502 Hero. Не знам колко от вас си спомнят, аз имах такава, но бежична, но тъй като просто не успях да изсвикна, въпреки че каквото и да съм чел, каквото и да съм тествал, е най-добрата. И много хора ми я препоръчаха. Просто толкова съм свикнал с моята, че се наложи да я подаря. Та това няма значение. Както казах, ние днес ще я разопаковаме, ще си поговорим за нея и ще направим тест на CSGO. Така, нека я отворим. Нещо, което знам и лично на мен ми хареса супер много за мишката е, че си има различни тежести, които могат да се слагат. Тук имаме някаква малка брошурка, имаме готин стикер на Logitech. И това е абсолютно всичко от кутията. Тук имаме различните тежести. Само да видя как се отваряше това нещо. Опаля. Ето ги и тях. Може да видите кое колко тежи. Имаме 3,6 грама, още 3,6 грама. Аз лично обичам да играя с тежки мишки, така че бих си ги сложил. Опаля. Ето е мишката. Външният вид е брутален. А най-готиното на бежичната версия е, че хем може да играете докато е свързана и се зарежда, хем когато се заради просто я махате от кабела и директно си продължавате без него. Кликането става изключително лесно, докато аз съм свикнал при моята да се натиска доста по-силно. И това беше също едно нещо, което аз не успях да преодолея и да свикна. Но предполагам новите мишки така трябва да се правят, защото е доста по-добре, по-бърза реакция. Ама ви знаете, че аз си използвам стара периферия и така съм си свикнал и да си я удрям и да си я правя каквото си искам. Скролчето, както чувате, е доста шумно и в момента е заключено така, че да има леко прищракване. Ако натиснете обаче другия бутон, може да го засилите и той си върти, толкова бързо се върти, че почти не се забелязва на камерата. Докато ако го натиснете отново, има прищракване и ви спира. Най-силната част на тази мишка е нейният Hero сензор, който е 25K. Точно така, мишката разполага с 25600 DPI, което е пълна лудост. Може да го направите така, че с едно помръдване мишката ви да преминава целият монитор. Или да направите така, че да минете половината пат и да не сте минали половината монитор. А, и освен този ненормален DPI, времето и за реакция е 1 милисекунда. Освен това, мишката подлежи на пълна кастомизация, ако се свалите нейният софтуер. Така че, ако цъкате MMO игри или каквото и да било, имате нужда от макрота, имате тук едно, имате тук, тук. Колко станаха? 3, 4, 5. Може да използвате и скрола за макро, скрола се бута наляво и надясно, така че имате цели 7 макро бутона. Като разбира се, не само тях, може да програмирате и останалите и общо стават 11 бутона, които може да ги правите каквото си пожелаете. С една дума, мини клавиатура си имате върху тая мишка. Тъй като ви казах, че аз съм любител на тежестите, нека поставим абсолютно всички. Ето тук може да забележите тази пластмаса. Леко я вадите и готово. Ето тук отдолу се редят абсолютно всички тежести. Ето така, абсолютно всички тежести са сложени. И мишката става с 18 грама по-тежка. Освен това, мишката разполага с RGB подсветка, която ще си я направим след мъничко, когато свалим и софтуера и влезем в CS да я тестваме. Като не само да я тестваме, ами да спечелим една игра, надявам се. И според тестове тази мишка ви гарантира, че ще оцелее над 250 км, които са изминати върху Mousepad. Представете ли с колко са 250 км? Освен че има подсветка, самата мишка има памет в нея, която може да издържи до 5 напълно кастомизирани профила, които да се помнят в нея. А не просто на компютъра. Това е все едно да тръгна от нас и да стигна до Стара Загора. И това е минимума го дават. Ако разбира се не тряскате като мен. Въпреки че си гледам да си пазя мишката. След като изговорих основните неща, проверих цената. Това нещо струва 120 лева. В смисъл, моята мишка струваше толкова, когато я взех.
А моята мишка буквално има два бутона, 15 000 DPI и нищо повече. Тази тук има тежести, има я в безжичен вариант, който е малко по-скъп и супер много екстри и подсветка. Така че знаете ли какво ми хрумна? Моята мишка цялата е изподрана, боята ѝ е паднала, улюпила се и не съм я сменял, знаете, от адски много време. Само погледнете за какво става дума. Неудобна или не, ще направя една CSGO игра. Ако спечеля, ще си взема такава мишка. Аз наистина отдавна я бях тествал и ми трябва едно ниво нагоре. Трябва да се разчупя малко според мен и да свикна на по-новите неща, че старите винаги ще ги има, ама новите ще са по-добри. Така че сега ще се съберем за CS-а, прехвърляме се на компютъра, ако спечеля си взимай така мишка, обещавам ви. Това е игра! За мишка! Верно ли е игра? Мисля, че сме в Италия да се стреляме. Да! Welcome to Italia! Аре си купим пици от тука, що няма пицария? Васе, мърси да скина. Е, не, не искаш и пица. Я повери кофта, молим. Един мидъл. На гълдате. Има мич, то не го стреляш. Браво, Фоксе, добър. Още един флял. 69. Зад нас, Фокс. Фокса, Фокса. Седем с тебе, Фопс. Фокс, гледай ми ляво. Двама са на кори... на това, между пето и... Банан са каза това нещо. Банан, да. Дай, Фокс, сръж! И двата са на малко. Планта, планта! Планта, планта! Ах, браво! Стой, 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 не пиквай! Последният трябва да е на 31, ако не се лъжи. Те са двама! А, така ли? Извинявай, нека видя. Браво! Играй време, играй време. Имаш оръжие. Брата, то сейвка първи рун, да, как да става. Внимай ден, ти излез. Айде! А! Ми, я така бягай, айде, айде, ама умря. Добре, значи, на дъст, ако влезеш в тунела си сейф, тука съм зад къщата, бат, и умирам от бомба. Как става това? Бате, това беше найс комбо. Пятно е в църквата. Планко. Не е в църквата. Напълно чисто е в църквата. Ехе. Къде? Фак, майко ви сте, не знам къде. Исках да го кола. Исках да го кола. Не ми кажа, че ще го спечелим. Василия ще трябва да се кола. Кой иска скрот? О! О! Ванка! Той флашвам, флашвам. Давай, внимавай. Е там. Ето. Не, е четири. Не, Коце! Браво, бе! Добре, бе, Ванка! Наса, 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 наса. Монстър горе на тебе! Монстър горе на тебе! Назад! Това не умря ли? Фак, фак, фак. Къде, къде, къде? Горе, на бакънс. Ай, кой защо пикваш, бе, човек? Видя го! Ръшнаха двама сайт. GG сме. Набих му кофа. Не знам дали го видя. Първо, не загрявахме. Второ, няма да се оправдавам, защото играя CSGO от дъжд на вятър и знам, че не мога да играя вече. И трето, бях с нова мишка. Все пак, въпреки загубата, мисля да се здобия с такава мишка. В смисъл, ще бъде трудно, но както казах, трябва да привикна към по-новите неща, така че когато свикна на нея, да ми е още по-лесно да правя каквото и да било. Най-вече с макробутоните и настройките по нея, които могат да се правят. Така, време е да си изкажа и мнението, това което ми харесва и това което не ми харесва. Супер много ме кефят мишки с много бутони по тях. Имал съм и други, ако сте гледали мои стари клипове, които са били с още повече дори бутони и са били специално за MMORPG-та. Но въпреки, че ме кефят адски много, не ми пасват просто. Та дизайн е готин, но лично аз имам затруднения с него и да свикна с това. Второ, от страна качество тук не мога да коментирам, защото мишката е просто топ. Т
Трето нещо, което искам да коментирам е кабела направи ми лошо впечатление, че е гумен. Нямам никаква представа защо този кабел не е плетен. Това е най-голямата ми забележка към тази мишка. От страна на големина ръката ми пасва точно по нея, така че тук отново съм доволен. Това за подсветката, вече има хора, които предпочитат да играят игри на тъмно и да им свети всичко около тях. Аз не съм от тези хора, така като стане дума за игра на тъмно, аз лично съм супер против това, защото адски много ми дразни окото. Ако седи на светната лампа, мога да играя цял ден без никакъв проблем. Това е общо взето за мишката. Надявам се ревюто и играта на CS да ви е била забавна и да ви е харесало. Ако искате още подобни видеа, пръснете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И ако разполагате с такава мишка, може да напишете вашето мнение долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим следващия път. Бай-бай!